Размисли за коронавируса от будистка гледна точка. В момента коронавирусът се разпространява в повече от 100 държави и вече има стотици хиляди заразени и десетки хиляди починали пациенти. Вече не говорим за епидемия, това е пандемия. Болестта и затварянето вкъщи са източник на тъга и депресия, защото хората са разделени от близките си и дори са загубили някой от тях. Животът ни изведнъж се промени. Затворени сме от дома и не можем да виждаме приятелите и познатите си, а някои дори са блокирани някъде в чужбина и не могат да се приберат. Всичко това поражда страх и паника, или както казва Буда, непостоянството създава страданието. Какво казва будизмът за коронавируса? Първо, да си припомним китайската поговорка, че затворената врата не спира доброто и злото. Те са като сенки, които ни следват. В зависимост от извършеното от нас, ще ни сполети добро или зло. За будизма, нищо в живота не идва случайно и за всичко си има причина. Дори трите свята, на желанието, на формата и без форма, са продукт на истинското сърце, което наричаме Алая Виджнана и което е индивидуално за всяко чувстващо същество. Всичко, което правим, е свързано с това сърце и когато се съберат необходимите условия, плодовете на нашите действия се появяват. В будизма се говори за калпа, като една калпа е периодът на съществуване на една планета. Следователно, едни калпи са по-дълги от други, защото една планета може да съществува по-дълго, ако се грижим за нея, и да изчезне, ако се стремим да я разрушим. Всички заедно можем да запазим Земята по-дълго, ако я поддържаме в добро състояние и така да удължим нейната калпа, както, например, една къща би съществувала по-дълго, ако редовно се ремонтира. Онези, които спазват 10-те основни предписания, не убиват, не крадат, не лъжат, не прелюбодействат, не приемат алкохол, наркотици и други опияняващи или вредни субстанции, не злословят по отношение на монасите, не са горделиви, не са алчни, не се гневят и не клеветят трите съкровища, позволяват нашата планета да съществува по-дълго. Техните действия, доколкото са съобразени с предписанията, не навреждат на чувстващите същества или на самата планета. Например, един такъв човек би взел от Земята само онова, от което наистина има нужда и съответно не би се опитвал, воден от алчност, да заграби колкото се може повече. Той ще уважава чувстващите същества и ще внимава, когато задоволява нуждите си, да не лишава другите хора или животните от онова, което им е нужно на тях. Ако обаче се подадем на трите отрови, невежеството, гнева и алчността, Земята ще съществува по-кратко и нейната калпа ще е по-къса. Днес е очевидно, че насилието, което хората упражняват върху планетата си от алчност и невежество, или върху самите себе си от гняв, изтощава Земята и нейните жители. Ние изсичаме нашите гори, тровим океаните и въздуха си и в крайна сметка самите себе си, само защото сме невежи и алчно се стремим към все повече богатства и власт, непрестанно искаме това или онова и по този начин съкращаваме живота на нашата планета. В Абидхарма Кошап Хаша Шастра се казва, че вирусите и причиняваните от тях болести са нещо, от което трудно бихме могли да избягаме, тъй като са невидими и неведоми. В глава 9 на Агана Сутра обаче, Буда обяснява как да се държим в случай на епидемия. Една от причините за епидемиите и пандемиите е убийството на чувстващите същества, за да се нахраним с тях. Това ясно се личи от предишните кризи с болестта на Крайцфелд Якоб, така наречената луда крава, птичия грип или свинския грип. Епидемиите могат да се породят и от гнева, когато той се разпространява между хората като вирус, например по време на война, или когато различни групи хора или държави се обвиняват взаимно за различни неща и хората изпитват гняв и омраза едни към други. Епидемиите и пандемиите са момент, в който се проявяват последиците от нашите грешки и можем да си дадем сметка за тях. Следователно, това е моментът да ги поправим или изповядаме, за да можем ние и околните да се здобим с повече спокойствие, което да се разпростре и върху всички останали. Онзи, който като си признава грешките,
действа по този начин, със сигурност по-късно ще се озове на някое небе. В 6 глава на Каруна Пундарика Сутра, един добре запознат с болестта Бодхисатва описва 6 средства и 4 метода, с които можем да се излекуваме. 6 средства са следните. Да живеем в хармония с онези, с които се намираме под един покрив, и да разпространяваме тази хармония сред околните. Да избягваме безмислените караници и дрязги. Да разпространяваме чисти мисли около себе си. Да спазваме предписанието на бодхисатвите и да ги разпространяваме сред околните. Да придобием истински познания и да ги разпространяваме сред околните. И най-сетне, да споделим по справедлив начин с другите ползите от действията ни. Четирите метода са щедростта, т.е. материални дарения, преподаване на дхарма и премахване на страха, който някой може да изпитва към нас или към каквото и да е друго, думите, които намаляват страданията по най-доброжелателен начин, способността да се работи в сътрудничество и да връщаме към другите ползата от нашите действия. По този начин може да се осигури мир между държавите, хармония между хората и изкореняване на болестите и поне бързото оздравяване от тях. Ако щедростта наистина беше много разпространена сред хората, кому би липсвало необходимото, за да живее нормално? И ако всеки говореше мило и доброжелателно, как биха възникнали караници? А ако освен това, всяка държава се сътрудничеше с другите, вместо да се опитва да ги доминира, щеше и да има войни. Четирите метода, изложени в тази сутра, определено са способни да осигурят мира между държавите и хармонията между хората, и в това всеобщо помирение самите болести ще изчезнат или поне ще изгубят пагубните си ефекти. Онези, които притежават мъдростта на просветлението, разбират, че всичко идва от истинското аз и че хората страдат, защото не го виждат заслепени от невежеството си. Невежеството, в крайна сметка, е виновно за проблемите ни, включително и за болестите. Ето защо бодхисатвите култивират състраданието и прилагат тези 6 средства и 4 метода, за да помагат на хората и да ги учат, като по този начин самите те се отдалечават от болестите. Най-добре е да вземем пример от тях и самите ние, без забавяне, да започнем да използваме средствата и методите, ако желаем да променим нещата както за себе си, така и за другите. Като се надяваме, че коронавирусът ще изчезне бързо, че обществото ще намери истинската хармония, че всеки един от нас ще е в добро здраве и в добри отношения с близките си, че всеки ще се научи да си помага сам и да помага на другите, и най-сетне ще успее да се просветли, амито фо. Association du vrai cœur.